Добър вечер от мен, Николай Бареков. В малко необичайен ден, петък, не е случайно. Не само моите ангажименти в Страсбург. Тази седмица, знаете, имаше заседание на Европейския парламент, което се случва един път в месеца в рамките на една седмица, но и някои, така да се каже, необичайни, извънредни събития в българския политически живот, които имат пряка корелация с европейското присъствие на България. Тази вечер ще бъдат в центъра на нашето внимание. Поради тази причина в рубриката "Часът на евродепутата" ние ще коментираме измеренията на нацистския скандал, който сполетя това правителство, известно като третомандатното правителство на Бойко Борисов с така наречените патриоти, и неговите измерения в Европа. Ще бъда малко краен в оценката си, но мисля, че никой не трябва да се обижда, когато се коментират събития от подобен катастрофален характер. Стартът на това правителство, не само социологическите рейтинги, които показват почти 3 пъти по-високо недоверие в него, отколкото в доверието, може да бъде определен само по един начин – летящ провал. Този летящ провал е сравним единствено само с първите дни от управлението на катастрофалното управление на господин Пламен Орешарски. Само че докато скандала с Орешарски някакси и с неговите изключително спорни назначения, които бяха повод за масови протести в обществото, както се оказа в последствие с скрит подтекст, но този скандал някакси остана заметен под килима в България. За първи път България продуцира мега европейски ценностен морален скандал, който оттекна буквално сред нашите партньори в Брюксел. Вижте, ние имаме необичайната ситуация да ни управляват, да кажем, една шайка от бивши агенти или представители на криминалния контингент, вече в колаборация с откровенни нацисти. Всичкото това нещо е маскирано като някакво правителство на европейските ценности. Това е един пълен абсурд. За първи път ние имаме ценностен и морален разлом между самите присъстващи в българския парламент, между власт имащите, които 10 години на практика не са слезнали от властта, и цялото българско общество. Но за първи път ние имаме такъв ценностен разлом между българската политическа класа и европейските ни приятели, както господин Борисов обича да ги нарича началниците. Защо аз като европейски депутат и българин така започнах с най-радикалната позиция от целия политически елит за незабавна оставка на вицепремиера Валери Симеонов, който направи абсолютно недопустимо, срамно изказване за майтапчийски снимки, които той си прави в лагера на смъртта Бухенвалд, както и факта, че Валери Симеонов е човека, който продуцира няколко човека на високи позиции във властта с изключителни нацистки наклонности. И стигам по-далеч. Незабавна оставка на правителството на Бойко Борисов и цялата тази клика и подготовка за провеждане на нови извънредни парламентарни избори. В противен случай, ако не се стигне до този сценарий, България постепенно ще бъде изключена от европейските институции, а това е единственото нещо, което поддържа България, да кажем, в състояние да не е една страна на мутри и криминални елементи, които биха управлявали директно и улицата, и парламента, и Министерски съвет. Не, че това не се случва и в настоящия момент. Реагирах остро на изказванията на някои колеги европейски депутати, в случая господин Станишев, който някак си тръгна да прави позитивен пиар на това правителство, контролирайки кризата, искайки оставката на някакъв нещастник заместник министър, който се е снимал, отправяйки нацистки поздрав. Естествено, че неговата оставка, спадането на главата му не подлежи на никакво съмнение. Аз дори не знам и как се казва този човек. По-скоро съм забравил неговото име. Но тези, които са го назначили, тези, които го защитават, тези, които го бранят, невъобразимите простотии, изречени от Валери Симеонов пред национална медия, тези неща трябва да бъдат санкционирани не просто от цялото общество, те трябва да получат своята политическа санкция с незабавното разпускане на това правителство, подаване на оставка и разпускане на българския парламент. България в момента прилича на една лудница.
Прибрах се късно с нощи, гледах, предаването се прави на запис малко преди неговото излъчване, гледах сутрешните блокове на големите национални телевизии. Аз наистина имам впечатлението и чувството, че наблюдавам през някаква ключалка какво се случва в една психиатрична клиника. И както в една лудница, тук наистина трябва да има специализирана намеса на санитари. Аз виждам тук единствено нашите европейски партньори. Много интересно как ще реагира Меркел на тези изказвания за Бухенвалд. Много интересно как ще реагира госпожа Меркел на факта, че Бойко Борисов назначава не един, а до момента 3 доказани нацисти. 2 с знаците, с символа, който те показват в Фейсбук, и разбира се, господин Валери Симеонов, който между другото е в ситуацията да бъде положен сега на дръвника, но като че ли неговата агония изцяло обслужва интересите на неговите вътрешно-политически партньори, включително и на ГЕРБ, защото е ясно, че вестник сега, който е взимал това интервю, и то всъщност е било по инициатива на Валери Симеонов, разполага с записа, който запис ще види бял свят, но така се прави, те не го пускат веднага. Нека сега Валери Симеонов да ходи, да полъжи още малко по телевизиите, след което записът ще бъде излъчен, ще стане ясно, че той е говорил за майтапчийски снимки, които си е правил в Бухенвалд, и всичко на този етап ще приключи. Измеренията на този скандал са огромни в Европа. Това, което аз искам да ви информирам като европейски депутат, че подготвям 2 много сериозни сигнала. Единият по отношение на съдебната система, която е в състояние на пълен физически, ако щете, и морален разпад. Там, ако можем да продължим нацистката линия, самия Лозан Панов излиза в интервю по национална медия и определя свой колега политик като видим представител на нацистката партия, сравнявайки го с Гьобелс. Нали си давате сметка какви са разрушенията, моралните разрушения, които се нанасят в момента на и без това болното българско общество? Втория сигнал, който аз подготвям заедно с моите сътрудници, той ще бъде внесен още следващата седмица в Брюксел, неофициално, а официално на заседанието на Европейския парламент, на мини-сесията в Брюксел в края на месеца, ще бъде сигнал до европейските институции, до председателя на Европейската комисия, до всички 28 премиери на Европа, включително и госпожа Меркел, до колегите европейски депутати за недопустимото назначаване на нацисти и толерирането на нацистката пропаганда и провеждането на нацистка кампания от страна на господин Борисов. Вестник Сега, и с това завършвам така краткото си експозе и ще ви представя моя, мога да кажа вече традиционен гост. Вестник Сега припомня как през 2008 година в интервю господин Борисов е разкрил част от своите нацистки, да кажем, наклонности, споделяйки пред български журналист. Там е пропуснато неговото име. Това бях аз. Това беше интервю в BTV. Това интервю отговаря най-добре на всички обвинения към мен, че аз съм имал някаква толерация към Борисов през годините. 2008 година, 10 години назад във времето, аз задавам на Борисов подвеждащия въпрос. Дали той подкрепя целите на възродителния процес, след като не е съгласен с неговите методи. И самия Борисов заяви пред мен, гледайки ми в очите, че той подкрепя целите на възродителния процес. Целите на възродителния процес могат да бъдат сведени до 2 думи. Те са типично хитлеристки, дори ако щете и сталинистки, етническо прочистване. Това е български генерал, бивш представител на и настоящ, бих казал, на ъндерграунда, добре приет в своето европейско семейство заради резултатите, които им носи, който се обявява за етническо прочистване в най-голямата и мощна по това време национална медия. Сега, какво казва Борисов в разгара на нацистския скандал, който подпали не чергата, а неговата правителствена къщичка? Той казва, че е било човешко. Това са думите, с които той характеризира постъпката на въпросния заместник министър с хитлеристския поздрав. Било човешко човек да прави такива неща по време на командировка. Вижте за какъв двоен морал става въпрос. Това е типичният двоен морал на българския политик. Един в Европа, докато пътува към Европа, той е байганю, като дойде в Европа, той става послушко, неговите началници му пляскат зад врата, опъват му ушите, след което, връщайки се в България, той каза, човешко е, ние така от време на командировки, ту се правим на нацисти, ту се правим на хитлеристи, пък всъщност сме си ни обикновени сталинисти. Тоест хора свикнали,
че властта им принадлежи по право. При мен е господин Димитър Байрактаров. Той е български парламентарист, който в миналия парламент беше основния глас на Патриотичния фронт. И аз мисля, че това е човека, който би трябвало сега първи да коментира, ако щете, и познавайки поведенческите реакции, познавайки менталитета, познавайки психиката, познавайки морала, познавайки интелектуалния капацитет и потенциал на неговите колеги, да коментира така наречения, но аз не бих казал, че е така наречена, това си е абсолютно истински нацистски скандал, който демаскира личността и управлението на господин Бойко Борисов, както и на неговите предварително подготвени. И аз тук наистина вече завършвам моето експозе. През последната една година, потвърдено от господин Байрактаров в нашото студио, е вървял задкулисен процес, в който Бойко Борисов подготвя почвата да управлява заедно с тези патриоти. Това означава, че той старателно отглежда тези нацисти, спонсорира ги, дава им медийно влияние, необходимата социологическа подкрепа и както виждате, един от тях след това разпродаде под масата своята квота в Министерски съвет. Както каза един виден български социолог, модела кой вече е станал метафора, то е нарицателно. 1/3 от квотата на патриотите в това правителство директно попаднаха отново в ръцете на ГЕРБ и приближение до тях кръгове, предоставени не от кой да е, а лично от този, който сега наистина мълчи. Ако има мълчащ по време на този скандал, то е най-скандалният до момента патриот Волен Сидеров. Този, който в момента се пече на бавният огън, това е Валери Симеонов. И така, господин Байрактаров, добър вечер първо. Здравейте. Вие като че ли така предвидихте тези събития, защото ми казахте миналата седмица, айде да отложим с една седмица моето гостуване, за да им дадем възможност на моите бивши колеги да си покажат така по-добре магарите. Очаквахте ли обаче, че в такива рекордно кратки срокове ще се стигне до такъв огромен скандал? Може би съм сигурно един от малкото в тази държава, който е бил не просто в очакване, а бил сигурен, че това нещо ще се случи. И затова, когато водихме разговора, казах, нека да изчакаме една седмица, защото ще има по-интересни събития, които да бъдат коментирани, познавайки... Не казахте един месец да изчакаме или 3, да, казах една седмица, което означава, че вие съвсем така имате нисък праг към натърпимост към тези хора. Знаете ли, аз преди няколко дена на профила си в социалната мрежа публикувах едни видеоматериали с едно изречение, че всичко, което съм казал преди 3 месеца, се е потвърдило не просто на 100%, а дори е надхвърлило и моите очаквания. Така че и тук само искам да направя една скоба. Това не е просто нацистски скандал. Това е антибългарски скандал. Тези хора, и особено Валери Симеонов, който между другото се вижда, че в момента е изключително уплашен. Аз се опитах между другото чисто така човешки през една телевизия, през BTV в едно предаване при Антон Хекимян, да му дам един простичък съвет, като казах по-малко да приказва и повече да чете, защото той действията, които ги предприема и като вице-премиер са, меко казано, за хора, които разбират от материята, са смешни, а да не кажа, че нанасят и огромна вреда, но това между другото, същия съвет му даде сутринта и друг социолог виден, който принципно подкрепя, бабуваше на тази коалиция. Той също предупреди, че трябва да мълчи Валери Симеонов. Те го наблюдават от сега, пък аз го познавам от толкова много години. И честно да ви кажа, познавайки начина му на изказ, поведението му, 99,9 на 100 съм убеден, че той ги е казал тези думи. Ма той има запис, аз съм абсолютно убеден. Ако има запис, сега ще стане още по-смешен. Вестник сега го оставя няколко дена и след това ще му отрежат главата. Но това е повече от ясно. Интересното е друго. Интересното е, че като че ли е притъпена чувствителността на българското общество. Да, това е сериозната тема. Повярвайте ми, аз тези няколко дена съм участвал и в други медии. Оказва се, че аз съм единственият човек, който ясно и в прав текст е заявил, че този вице-премиер трябва категорично да си подаде оставката. Сега вече бих се присъединил и към една обща оставка на правителството, тъй като
това бездействие, то вече става то е съучастие. Не можеш с бездействието да толерираш и да се опитваш да замазваш един такъв огромен скандал. Само да кажа, защо аз настоявам за оставка на цялото правителство? Разбира се, смятам, че първото, което трябва да се случи в рамките на дори днешния ден е Валери Симеонов да си подаде оставката. От това по-логично нещо няма, в което той ще бъде сигурно най-късо престоялия вице-премиер на този пост. Но начина, по който Бойко Борисов и Цветан Цветанов изложиха България в Европа, толерирайки това правителство, правейки тази коалиция и сега влизайки в адвокатстване на Валери Симеонов, с недопустим израз на Борисов, че всеки правил така по време на командировка, показва, че тези хора носят солидарна отговорност. Бих казал, че те са автори на този скандал, защото те подготвиха Валери Симеонов старателно в продължение на няколко години и го готвиха за тази висока позиция. Аз не знам дали са го готвили, макар че, честно да призная, вече и аз имам такива съмнения, че е вървял един такъв процес, защото това, което казахте за тази скрита подкрепа чрез социологически агенции, знаеме как стават нещата, месеци наред надуване на рейтинг. Има една стара българска психология, че българина върви след победителя и те го знаят това много добре. Изведнъж се оказаха Каракачанов от 30 години в политиката, най-харесвания български политик, което беше един виц. Допреди 1-2 години с 20 000 гласа и сега изведнъж... Винаги с 20 000 гласа. Аз имам опит от съвместно участие на изборите с него. Че това са абсолютни манипулации. Но да не отнемаме времето, защото мисля, че е по-важно да кажем няколко други неща. Първо, повтарям, този човек в момента провежда с действията си антибългарска и очерняща България дейност. Второ, той нанесе една огромна вреда на патриотизма. Защото тази вреда в момента се изразява в отъждествяване на две думи. Думата фашизъм, благодарение на неговите просташки действия, бих ги нарекал, се отъждествява вече с думата патриотизъм. И аз много често се обръщам към колеги журналисти да не използват за тези хора думата патриоти. Това не са патриоти. Това патриота милее, той работи и прави всичко възможно да работи за държавата си, да издига нейния авторитет. Патриотизма не вкарва разделителни черти. Само, че Николай, извинявай, само, че този господин един път се забърка с скандал по граница. В публичното пространство и в международните медии те бяха отъждествени тогава с ИДИЛ, като убийствата, никой не разбра, че бабичката отишла да гласува. Всичките разбраха как български националист в така цветущо здраве, бабанка, рита бабичка, която си мъкне куфара на границата. То по-скандалното беше другото. Че този същия така краен националист изведнъж се оказа, че за него тази баба била супер нагла, защото видиш ли, тя си знаела много добре правата. Тоест, ако аз и ти, като хора образовани, и аз претендирам, че си знам правата, сигурен съм, че ти, а и много българи, и това е най-доброто човек да си знае правата, освен това и задълженията, значи ние сме едни нагли хора, според разсъжденията на този... Това същността на нацизма. Тогава, когато един упражнява безконтролна власт, а всеки, който си знае правата, бива определен като нагъл, вреден и бива пращан в концлагера. Всъщност, с действията си и с поведението си, господин Симеонов далеч по-добре се вписва в този образ, отколкото някакво негово изречение. Само да добавя. Той нарече определени социални прослойки, естествено с много спорна репутация, маймуноподобни, мутроподобни, примати и така нататък. Нямат изброяване неговите... Всъщност аз не смятам, че би било обидно да се каже, че присъствието или стоенето на господин Симеонов и неговите производни в политиката може да се сравни само с присъствието на някакъв дебил като член на Българската академия на науките. Абсурдно. Това е просто абсурдно. Абсолютно, но аз ще ти разкрия сега една тайна. Аз затова съм те поканил, за да можеш малко така да ни разкажеш за колисието какво преди известно време участвах в едно предаване на Георги Коритаров. И тогава загатнах точно за този елемент,
като дадох само опорни точки. Една от опорните точки в нацизма, в фашизма, това е създаването на враг. Тоест, тези хора, през цялото време, тяхната идеология се базира точно на тази опорна точка. Създаване на враг. И втората опорна точка е да набележиш група от хора, които да отъждествяват този враг. А най-добре те да са на социална или етническа основа. Точно така. Ето това е вече нещо опасно. И ако трябва да дам примера, само преди 2-3 дена беше прибит британски финансист, само за това, защото е чернокош. Тоест, те вече с поведението си започват да стимулират действието на едни такива опасни сили. И тук, затова казвам, тук няма никакво време за размисъл. Този трябва още днес да бъде изхвърлен от този пост. Не просто да му бъде искана оставка, а да бъде изхвърлен. Сега, да поговорим само в края на първата част за европейските измерения на този скандал и ще кажа защо са важни тези европейски измерения. Те не са само европейски. Да погледнем чисто прагматично на нещата и да видим, че какво получава до момента България от Европа и какво би представлява България без Европа. По-настояще ние имаме спад, и това е официална информация дадена от самото правителство, 3 пъти в инвестициите, които идват по линия на основните европейски партньори на България: Германия, Австрия и Белгия. Единственото, което България харчи в момента, извън платените данъци на хората, които стават все по-малко и все по-малко, особено корпоративни, защото фирмите фалират, това са европейските фондове. Аз твърдя, че след сигнала, който аз ще подготвя, този сигнал е изключително важен, България ще бъде поставена пред ултимативното състояние да има нови избори, нов политически модел. В противен случай следва спиране, и то не поетапно, а драстично спиране на европейските фондове. Тоест, господин Валери Симеонов, неговия нацизъм и неговите ментори, които го подкрепят, цифровым словом ще струва на България около 7 милиарда евро. Напълно е възможно и без да подадеш този сигнал, това нещо да се случи. Не, то се знае. Това, което искам да кажа, че целият Европейски парламент в Страсбург 2 дена коментираше нацистските изпълнения на българските патриоти. Напълно е възможно. И абсурдната коалиция на Борисов с тях. Което ще бъде изключително тъжно, защото знаеш, че тези пари са жизнено необходимите. В общи линии икономиката на държавата се движи благодарение на тези пари. Аз не казвам, че те ще бъдат спряни, но просто двуличната игра, политиката на Борисов ще лъсне и той ще получи ултимативни заповеди от неговите началници как трябва да се действа, за да се излезе от тази ситуация. Ами доколкото имам информация, тъй като вчера ми се обади мой колега, с който сме учили заедно в Москва, той ми каза, че се подготвя много сериозна реакция от страна на Русия, от страна на Полша. Между другото, мой попечител като студент е била жена, лекар. Тя беше главен лекар на правителствена болница по това време, но тя някога е била човек, който е лежал в концлагер. И трябва да ви кажа, че да си позволиш шега със смъртта на милиони хора, и то не просто смърт. Тук говорим за изключителна жестока смърт. Това просто не може да бъде коментирано. Тук просто трябва, това нещо се изкоренява от раз. При всички положения санкциите ще бъдат много строги. Аз също разговарях с полски парламентаристи. Виждате, че и за Русия в еврейските организации... Между другото, сега е тук да издам една тайна. Когато трябваше да се приемат отделни колеги от патриотичната общност, знаеш, че аз участвах заедно с ВМРО на изборите, ние срещнахме известни пречки, то от страна на такива различни фактори, бих казал по-скоро политически, при приемането на един от нашите колеги европейски депутати в нашата група. И за моя чест, може би и за негова, ние имахме така голям съпорт, включително дори и от еврейската общност, което показва, че това са изключително чувствителни, но много така интелигентни хора, които следят отблизо ситуацията. И както единия път са реагирали за добро, както е в нашия случай, сега реакцията им ще бъде не за добро и тя ще бъде много сериозна. И мога да ти кажа, че съм убеден, че ще бъде доста сериозно, защото същия този твой колега днеска
вместо да излезне да осъди тези действия, той излезна да защитава тези действия. Между другото, съжалявам за позицията на колегите, останалите от Патриотичния фронт, защото аз виждам, примерно, един Искрен Веселинов, как се гънеше и се опитваше едва ли да предупреди господин Симеонов да си затваря устата. Един Цветанов, който изобщо не някаква жалка роля изобщо да не ги адвокатства. съжалявам, ще ти кажа защо. Защото те много добре знаят с кой си имат работа, в крайна сметка. Тъй, че няма какво да ги съжаляваш. Последно, как приемаш така мълчанието по тази тема? После ще говорим и за другия тип мълчание на господин Сидеров, който може би влезе в тази коалиция като най-скандалния патриот, а сега изведнъж се оказва така, че е най-мълчаливия. Виж сега, аз трябва да припомня, че господин Сидеров е тръгнал на времето от господин Симеонов, ако трябва да направя така една аналогия. Самия господин Симеонов наляво и надясно тръбеше, че той е бащата на Атака, създателя на Атака, създателя на Сидеров. Даже има видеоматериали, в които казваше на времето, допреди тук 1-2 години, аз го създадох, аз ще го унищожа. Всъщност, знаеш, че назад във времето Сидеров не един и два пъти беше отъждествяван с такъв подобен народ поведение и отношение. С ксенофобия, с нацизъм, с антисемитски изказвания. Знаеш, че имаше и още по-скандални книги, които той даже издаде и така нататък. Така че и на мен наистина тук вече и аз съм изненадан от неговото мълчание. Явно той много добре осъзнал, че това поведение е опасно и дори не излезне в защита. Дори не излезне в защита, а всъщност той ще бъде и най-лошия защитник и затова може би е по-добре и той да мълчи, защото да не стане скандал още по-голям. Между другото, очаквам сериозна реакция от страна на натовските държави, очаквам сериозна реакция от страна на някои така доскорошни приятели на господин Борисов, да кажем, израелския премиер Бенямин Нетаняху. Най-вероятно, може би, както той го наричаше Биби, но най-вероятно ще има затваряне на вратите. Това със сигурност. Лично аз не съм убеден, че имаше един репортаж, който вчера излезе, но аз просто пътувах от Страсбург за София. Така Брюксел ще бъде дестинация за мен следващата седмица. Господин Каракачанов е бил в централата на НАТО. Аз, между другото, тук съм дължен да си изчиста позицията, за да няма съмнение. Бих парирал в Европейския парламент всеки опит на Каракачанов да идва, да бъде изслушван и да менторства по каквито и да е било теми, поради една проста причина. Той няма право да говори от името на НАТО, защото е бивш агент на Държавна сигурност, но там слуга на КГБ. Той получил ли е първо и достъп до... Мисля, че има някаква вратичка, може да го заобиколи и да кажем на някои от заседанията да отива заместник министър. Но това, което аз съм абсолютно убеден, че се е случило, че Каракачанов няма как да бъде приет на най-високо ниво в НАТО. Вчера една телевизия пусна поръчков материал, той коментираше скандала с колегата Симеонов, как той е бил на високо посещение в централата на НАТО. Не, Красимир Каракачанов няма да бъде приет на високо ниво в НАТО. Той може да се срещне с средното ниво, но с най-високото ниво, всички се сещаме какво е то генерален секретар, той няма да получи достъп. Да, ти знаеш много добре като журналист и аз го знам, че чрез създаване на фалшиви новини и изопачаване на информацията ще се представя тук на хората, но пък такива хора като тебе са ценни в момента, защото ти ще си този, който ще даваш истинската информация на хората. Аз това съм приел като моя мисия. И това е много важно да се знае, защото когато заблуждаваш хората, не е никак добре, пък те го умеят това нещо и ти го знаеш. За останалите измерения на този скандал и как изглежда това правителство вече на ниво заместник министри, вице-премиери, анализ с господин Димитър Байрактаров след кратка пауза в Презареди България. Господин Байрактаров, какъв е вашия прочит на различните нива, които бяха запълнени от господата патриоти в това правителство? Имаме няколко вече уволнени заместник министри за нацистки прояви. Имаме обаче казуса с господин Сидеров. Говори се, че Атака и той са разпродали. По-скоро са предоставили, да кажем, защото
нямам информация какво е получил на среща. Предварително всичките си позиции, много от хората са част от статуквото, това са дългогодишни деятели от ГЕРБ, предимно свързани с ГЕРБ. Оказва се, че има някаква много дълбока връзка между Атака и ГЕРБ. И разбира, само искам да добавя, че е лъжа, че е уволнен този заместник, по-скоро той не е заместник. Директора на социални дейности в армията, защото твърди Цветан Цветанов, че той е уволнен, но днес Валери Симеонов развива теорията, че Каракачанов нямало да го уволни заради един нацистски поздрав пред немски танк и човек щял да се търси правата по съдебен път. Така че, вашия анализ. Което ще доразвие скандала, за огромно съжаление. Между другото, за този господин се знае от повече от 2 години. И той не е само един нацистски поздрав, там има и писания за Великата кафява армия и така нататък. Така че този скандал от 2014 с този господин, а той беше гласен тогава за заместник-министър и поради тази причина не беше назначен. Само да... И след това изведнъж се оказа, че е много чуплив патриот. В момента, в който му казаха Жугунът, взе, че получи сърцебиене и сега се намира в Военно-медицинска академия. Сега, за кабинета ние с тебе доста сме коментирали. Искам да кажа, че само по отношение на един министър не познах, макар че до 1 май се е спрягал той. Това е министър на труда и социалната политика. Нищо пък там имаме Султанка Петрова, която е заместник-министър, така че калинки сега ще ти ги така подреда поименно, за да разбереш за какво става въпрос и колко е вярна твоята теза, която аз също съм заявявал, без въобще да разговаряме с тебе, че това са отдадени министерства и заместник-министерски постове на концесия, което е изключително гнусно. Какъв е министъра на икономиката? Между другото, вчера имах среща с така хора от юридическите среди. Те са смаяни за това чудо на юридическите науки, защото се оказа, че този министър на икономиката само на 21 години се е дипломирал като юрист. Как се случва това нещо? Бързата процедура, сигурно, не знам каква е тази бърза процедура. Не знам каква е тази бърза процедура, само че там има едни много сериозни неща. Първо, образованието е почти 6 годишно. А то къде е завършил човека? Софийски университет. Това вече наистина става много съмнително. И като журналист предполагам, че и ти не си чувал, че има приет студент на 14-15 години, който доучи право, но за този гений не сме чули, нали? Да, не сме чули. Все пак дълго време се занимаваме с журналистика. Така че тук веднага се поставя под условие каква е дипломата на този кадър, на този министър. Същия този, който извършваше приватизациите, беше шеф на агенцията по приватизация и след приватизационен контрол. Винаги е бил член на около ГЕРБ, назначаван от ГЕРБ, цялата негова кариера, аз включително съм имал къвги със същия този в Комисията по икономика и туризъм, и то точно по продажбата на Бизнес клуб Бояна и обособени части, знаеш го скандала с едни младежи. Естествено, сделката се определи като законна. Ние знаем, че в България отдавна кражбите стават по законен път, така че и този кадър, който цялата му биография гравитира около ГЕРБ, през назначенията, през Столична община и така нататък, изведнъж той се заявява като патриот, като издигнат от Атака. Всъщност това е първото потвърждение за отдадено министерство на концесии. Пак повтарям, аз настоявам днес през твоето предаване този министър, който е публична вече личност, да бъде така добър, да си публикува дипломата за висше образование. Сериозен въпрос. Настоявам, искам, защото в годините бяхме свидетели не един и два пъти на такива министри и висши държавни служители, които се оказват, че нямат никакви дипломи. Имаме назначение на Бойко Борисов, шеф на Държавен фонд земеделие, така наречената калинка. Оттам тръгна пряко с калинките, която отиде с фалшива диплома. С фалшива диплома господин Байрактаров. Значи мога да ти разкажа още поне няколко случая такива.
Така че и ти ги знаеш, и аз ги знам, и публично, но просто Как искам да отнеме време. Между другото, аз даже тук с ирония ще го кажа. Аз бях подложен така на мощен геноцид от страна на господин Борисов и ГЕРБ преди 2 години, защото ми бяха извършени страхотни данъчни проверки. Страхотни. Цялото ми семейство, на родителите ми, на децата ми. Буквално бях разсипан. Тя продължи с години. Разбира се, за нищо. Накрая всичко приключи. Оказа се, че по едното дело с 50 лева ме начетаха за 5 години назад, по другото с 100 и така нататък. Но истината е, че цената беше много висока, която аз платих с нерви, с здраве и така нататък. Но в интерес на истината тогавашният шеф на НАП, за който аз съм благодарен, тук аз нямам лична неприязан, напротив, аз благодаря на господин Бойко Атанасов, който извърши тази проверка и по този начин унивини един чист човек в мое лице. Сега се оказа, че атаката срещу мен не е била проведена от ГЕРБ. Тя е била проведена от Атака. Защото господин Атанасов сега е вече атакист. Той от квотата на Атака става заместник министър на финансите. И позволете ми за извинете ми за иронията, но факт. Случват се и такива странни неща, но аз мисля, че ще бъде по-интересно на хората, тъй като вижте, обикновено министрите са политически лица. Но истинската работа, оперативната работа, тя се извършва от заместник министрите. И сега забележете да се върнем на назначенията на заместник министри. Излезна Валерий Симеонов и каза, това са хора от бизнеса. Сега няма да коментираме този с нацистския поздрав, аз също не му помня името. Но първо това са хора, които нямат нищо общо с партия НФСБ. Никой не ги е чувал, никой не ги познава. Да, вие сте бил в тази партия създателство. Къде дойдоха? Първия ден там. Никой не ги е чувал, никой не ги е виждал. Разбирате ли ме? Първо този господин, аз се поинтересувах да видя каква... такива като него има хиляди. С някакви проекти се занимавал, проектиране. Пълно е. Пълно е с проектантски организации. Никой не може да каже какъв му е опита, в коя област е неговия опит. Изведнъж той се назначава на една изключително важна длъжност. Строителен надзор. Знаете ли какво означава това? Ами знам. Там минават всички разрешителни и всички... Там е всичко. Казвам го направо така. Там е всичко. Там вие може да бъдете съсипан, точно така. може да бъдете подчинен, можете една инвестиция за милиони да бъде сложена на трупчета и години наред с вас да си правят каквото искат. Значи все пак господин Валерий Симеонов не е директор на Водопад, ставайки вице-премиер без портфел. Той си е назначил доста хора, които имат огромна власт и които му се отчитат лично на него. И тук възниква вече големия въпрос. Всъщност, този чии интереси ще обслужва? Господин Симеонов изведнъж реши да прави едни много велики демонстрации на събаряне на бараки в Слънчев бряг. Слънчев бряг. Само, че само допреди известно време именно телевизия Алфа и партия Атака изнасяха документи, факти за незаконни трасета именно там в Слънчев бряг. Дали пък сега случайно след тези акции няма да скочи така драстично броя на абонираните хотели за телевизията на този господин? Можем да направим една такава проверка, защото аз знам как стоят нещата. Една проверка, разбира се. Така. Но да се върнем пак на назначенията. Заместник министър на здравеопазването. Човек, който сега, ако влезнете в сайта на Министерство на здравеопазването, тук искам да отворя веднага скоба, че генерал Петров е изключителен експерт и професионалист, това го казвам, като човек с преки наблюдения от Комисията по здравеопазването. Заместник министър Ненков, естествено имаше един министър от Бургас назначен, който изкара един ден. Между другото, това правителство, освен че тръгва с рекордно нисък рейтинг, освен че един провал, освен че при Орешарски скандалите почнаха след няколко седмици, те са няколко рекорда по бързо сменени заместник министри. Тук и може би сега е вице-премиер. Да ви коригирам, че все пак при Орешарски скандалите започнаха от назначения, зависещи от парламента. Това е изключително важно. Така е, така. Докато тук говорим за
преки назначения, които Говорим парламента за няма... персоналната отговорност на Бойко Точно Борисов така. и на Валери Симеонов И на въобще на Каракачанов, цялата и на му там Сидеров. коалиция, която лансира такива кадри. Плюс това, на времето Борисов тръгна в политиката, критикувайки тройната коалиция, която се била разпределила местата 8-5-3, то сега е по-страшно. С това смятах сега е по-страшно, защото приключа. не можело да уволняваш заместник министър, освен ако не се съгласи този, който го е назначил. Това е абсурд. Не просто Това е абсурд. извън конституционно. И понеже аз като човек, който така доста активно работеше в Комисията по здравеопазване и явно съм оставил така добри впечатления в медицинските среди, смея да твърда, че и до ден днес съм в великолепни отношения, както с Съюза на лекарите в България, така и на стоматолозите. Вярвате ли ми, че откакто чуха лекарите за това назначение, много от тях са изключително обидени. Назначава се лице, Николай, което няма нищо общо с здравеопазване. Завършило Одеския университет и след това някакъв по счетоводство. Това лице е лансирано, че идва от бизнеса. Това лице, Йорданова, бизнеса нейният е като едноличен търговец и още една фирма, в която е свързана с отпечатването на визитни картички и уреждане на увеселителни партита. Така. Няма нищо лошо, Кой нали? я предлага? Кой е слага? Така, но как тръгва кариерата на това лице? Това лице се появява като нещатен сътрудник на Борис Ячев, виден патриот, който е сменил няколко партии, като неговата кариера главно се изгражда в ВМРО. И изведнъж при взето решение, че ние кадри в изпълнителната власт по никакъв начин няма да назначаваме и да искаме да бъдат назначани, след 2016 година, ни в клин, ни в ръкав, ние научаваме от медиите, че това лице Светлана Йорданова е оглавила Националния съвет за наркотични вещества. Оказва се, че там има едни сериозни скандали с конфликт на интереси, че нейното назначение предхожда с 3 месеца проведения конкурс, т.е. аз те назначавам на тази позиция и след 3 месеца провеждам конкурс, за да ти узакона назначението. И сега това лице цъфва като заместник министър на здравеопазването. И ако влезеш в сайта на здравеопазването, ще видиш, че под всеки от хората стои една солидна визитка. Да. Просто този човек с визитката си и с това, че е познато лице, това е много тежка материя здравеопазването. Въобще системата на здравеопазването, знаеш, в България да не говорим изключително там, тежка. реформи предстоят да се правят, ако това правителство няма възможност. И това лице стои само с една снимка и с един имейл, без никаква визитка. Кой е слага там? Ячев ли е слага? Аз доколкото знам, Ячев на времето напусна ВМРО, от Каракачанов го знам. Огромен скандал за злоупотреба с пари, с имоти, нали? Това са и според мен, да, това и на мен и Каракачанов ми ги разказва. Абсолютно, но аз съм така, имам съмнение, че тя е предложение на Ячев, но така или иначе предложенията ги прави Симеонов. Ма то вече нищо, това е куче влаче, но това искам да го правителство. Това не се знае кой откъде е дошъл. Това искам да го знаят хората, защото хората да не се питат защо в тази държава нищо не върви. Отиваме на следващо назначение. Един директен въпрос. Ако да кажем, падна мита така за моралната чистота на точно тези български патриоти и за което те нанесаха чудовищни вреди върху патриотизма в България, тези назначения съблекаха ли един друг мит, лансиран от тези поръчкови социологически кръгове, че има някакъв експертен потенциал и някаква експертиза около патриотите? Че те имали програма, пък че те предлагали много интересни решения, идеите на Каракачанов и Симеонов били близки до тези на народа. Намериха ли експерти, които да изпълнат тези идеи, които ние така и не ги чухме? Ти можеш да си върнеш твоите предавания, където сме говорили тук, аз съм ги казал не един и два пъти във всички медии, че те не разполагат с никакъв експертен потенциал, нито с кадри. Затова си ги взели от бизнеса тия хора. А сега да видим от какъв бизнес и за какво са взети. Точно за това исках да акцентирам. Само да довърша това, за което каза. Нещо повече. Аз изрично предупредих,
че тук се създава един изключителен корупционен потенциал. И отиваме до назначението на заместник-министър на енергетиката. Лице, което 2011 година е уволнено от ГЕРБ за едни уникални действия, по които платихме 1 200 милиона, за това, че това лице е пряко отговорно, че днес плащаме скъпа цена на електроенергията, тъй като разреши изграждане на ВЕИ-та, които надскочиха многократно изискуемата квота. И сега това лице, забележи сега какво се случва. Назначават го. В момента, в който го назначават това лице, изведнъж Обединените патриоти вкарват един корупционен закон, който благодарение на моята бърза реакция, слава Бога, ГЕРБ се оплашиха и го оттеглиха, но какво касаеше този корупционен закон и забележи под каква егида? Че видите ли, те защитавали дребните земеделски стопани, защото те по този начин, ако им се наложило нещо да построят върху земеделската земя за производството, не може ли да го направят? А всъщност те защитават големите хотелиери. А всъщност те не. Или големите земеделски производители. Те защитават нито големи земеделски, нито дребни, защото дребният земеделски производител и големия, ако иска да строи на земеделската си земя нещо, което обслужва производството, член 12 алинея 3 от Закона за устройство на територията, член 4, все пак аз съм ги писал тези закони. Какъв е скрития корупционен потенциал на това, което те правят? Този закон беше променен за опазване на земеделската земя, пак от ГЕРБ. Забележи точно 2011 година. Защото по този начин искаха да ограничат многократното изграждане на ВЕИ-та, с които ние сега вече трябва да плащаме баснословни цени. Но тъй като има заявени отново такива намерения и затова се вкарва съответния специалист, заместник министър, за да удовлетвори тези намерения, се удължава, тъй като на 24 май изтича този срок и тези земи вече трябва да се превърнат отново в земеделски земи. Тоест, веднага чрез лобистки поправки, само вместо числото 6 се прави числото 9 и нещата си идват на мястото. Симеонов щеше да бори енергийния октопод. Виждаш ли... От твоите думи излиза... Виждаш ли за какво става въпрос? Че селският хитрец Бойко Борисов си отгледал и си е подготвил една изтривалка, която сега ще си вкара в правителството. И тези хора много рано, защото той си го е мислил, че платят по-късно цената, поне да дерибействат една година там до края на европредседателството, но според мен те много рано ще платят тази цена. Той сега ще си измие ръцете с тях. Всички тези скандали, аз тук не те чух тебе, пък и аз в момента не ми идва музата, и да се каже, да стигнем и до министрите на ГЕРБ. То е толкова скандално това, което правят патриотите, че аз имам сили само да атакувам Бойко Борисов за тези безобразия, които той прави в момента. Аз ще ти отворя само една скоба, само да довърша с, ако разрешиш, ако имаме време. Имаме, но това е ясно, че ще го продължаваме това предаване. Но ако искаш, ще отворя една скоба и ще те помоля тебе за съдействие, между другото, защото нараства един огромен скандал. И този огромен скандал, за огромно съжаление, засяга вече хиляди нормални български граждани. Огромният скандал се състои в това, че ако аз дойда в Германия и реша да си купа автомобил, немеца не ходи да чака по опашки, а той с 2 кликвания в системата снема автомобила от регистрация, сваля си номерата, защото те са негова собственост, оформя ти договора и си заминаваш. Само че идваш в България и се оказва нещо, за което съм се ядосвал до януари месец последно, че ти не можеш да регистрираш тази кола, защото в българския КАТ нямат система, с която да удостоверят онлайн дерегистрацията на автомобила в Германия. Толкова пари се хвърлиха за и понеже много скачаше господин Делян Добрев по този въпрос, тъй като това стана и през кодекса за застраховане, вчера му звъннах, само че той вече не си дига телефона. Той беше питам аз, безработен, обвиняем, сега е отново шеф питам аз, парламентарна тези комисия. Хора, които вече се оказва, тъй като се обаждах на приятели, познатели, да видим как стоят нещата.
Оказва се, че вече случаите само в София са порядъка на около 700-800 случая. Хората си внесли кола от Германия, сега стои без номера. Тази кола и той не може да я регистрира. Разбираш ли? Безобразна държава. Аз не случайно започнах. Няма такава държава като България, обаче ние живеем в тази държава. Това е положението. Значи, от една страна, тази констатация е вярна, единствено вярната, която ние можем да направим, че няма такава държава, че това е една пълна лудница. От друга страна, обаче, господин Байрактаров, ние живеем тук. Тук ни минава живота. Децата ни са тук, корените ни са тук. Какво правим? Ето, примерно, оставка на това правителство. Това е правилният ход, няма друго. А после какво правим? Какво правим после? Мнозина от хората казват, дори в момента смятам, че това пак е някаква вълна нарочно така от социолозите, БСП е единствената опозиция, за да могат пък отвратените от БСП да продължават да си люлеят в тази люлка на господин Борисов. Не е вярно това. От друга страна сега предстои промяна на изборния кодекс. Има голяма опасност мажоритарният елемент да бетонира за вовеки веков, нали, ГЕРБ и Борисов в властта. Наистина, какъв е изхода, за да има такава държава, в която ние да живеем? Изхода в момента е един единствен. Колкото може повече хора като теб и мен да говорят и да казват истината. И да активираме гражданското общество. Аз изобщо не съм съгласен, че първо, че няма алтернатива, второ, че единствената опозиция е БСП, защото само с един пост, който направих на 10 май по този корупционен и лобистки законопроект, внесен от един виден патриот, за който аз алармирах още преди нашето скарване и излизане, защото това са хора, които са си плащали за да станат депутати и сега трябва да избиват. Ето такива депутати са избрали хората и трябва да го знаят. Честно казвам, аз миналата седмица, когато започнах да правя предаването за миналата седмица, мислих, че по-голям скандал от назначаване на агент на Държавна сигурност на човек, който 30 години е бил само на партийна работа, партиен секретар. Без нито един ден трудостаж. И да излезе да каже някакъв социолог после. Ма той Каракачанов цял живот се е готвил за военен министър. Боже Господи, аз си мислих, че това е най-големия скандал. А тази седмица, докато аз съм в Страсбург, тук скандала вече е зловещ. Ама има... Той е чудовищен. Ти говориш за него, че няма трудостаж. Агенти на Държавна сигурност, натовци. Нацисти, европейци. А как се назначава заместник министър на външните работи на 25 години без нито един ден трудостаж? Между другото, ето назначение на ГЕРБ, младежкия активист на ГЕРБ, който се държеше в Народното събрание, защото неговия стаж е от Народното събрание, и се държеше като ремсис на разстрел, както се казваше в онзи стар виц. Между другото, аз съжалявам... Кажи ми, този господин, каква външна политика и каква дипломация ще води той на 25 години? Съжалявам много от колегите ми, които работят с мен в Европарламент, които може би споделят една и съща политическа партия с този младеж, но абсурдно е, наистина абсурдно е в областта на каквато и да е било държавна политика. Това е подигравка с дипломацията. Но в външната политика, която само за да установиш дипломатически етикет, да станеш посланник някъде, ти трябва година-две специализирана подготовка. Абсолютно. Само в това. Да не говорим, че трябва да имаш необходимото образование, езикови познания и така нататък. Наистина изглежда... Най-малко фактора житейски опит не можеш да го прескочиш, Николай. Защото за да станеш дипломат, едно от основните изисквания е житейски опит. Защото дипломацията не се учи просто да ти налеят знания с фуния в главата, а ти трябва да имаш придобит житейски опит, за да знаеш в една дадена ситуация как да реагираш. И като говорим за дипломация, я ми кажи този велик вице-премиер Симеонов, който е с черни печати в Азербайджан, а най-вероятно скоро ще има и в други държави. Той как ще представлява държавата? Както е подкарал, ще има черен печат за Германия. А той ще накрая сло черен печат на България заради него. Скандала е крайно неприятен. Този скандал поставя много сериозен разлом между политическата класа и българския народ. За първи път между европейските ни партньори и българското статукво, българският естаблишмент. Според мен предстоят много сериозни въпроси към господин Борисов, които ще му бъдат зададени в Брюксел. Няма да мине по типичното му начина, по който той винаги се измъква, знаеш, лавира,
Мисля, че този път България е заплашена от много сериозни санкции, защото ние сме най-бедната европейска държава, най-корумпираната европейска държава, на опашката на Европейския съюз и сме пред изключване. Това е истината. Буквално след следващия програмен период България, между другото, друга новина от Страсбург, обсъжда се все по-сериозно отделен парламент за страните членки на еврозоната. А това стане ли? Това означава Европейския съюз категорично вече на две скорости. Аз чувам, че вече се говори да бъде отнето председателството на България. Това е другия въпрос, но това ще бъде тема на следващото предаване. Аз също в моят сигнал, който ще предоставя до институциите, ще поискам преразглеждане и отлагане във времето на председателството на България, защото в момента е абсурдно ние да чакаме една година да почне да свърши това председателство с това правителство. Отиваме на избори, ако трябва, ще прескочи България и ще отиде... Как един любител на нацизма ще председателства съответната комисия, просто не мога да си го представя. Това е абсурдно, нали? Това е абсурдно и аз смятам, че далеч по-малък ще бъде сърма да отложим председателството с 6 месеца, отколкото да присъстваме на нелепите опити на Каракачанов и Валери Симеонов. Смятам, че по-удачно ще бъде тези хора просто да бъдат зачеркнати и изхвърлени. По най-бързия начин. Защото това е по-доброто решение. Благодаря ти. Приятна вечер на зрителите на Презареди България и на зрителите на телевизия Евроком. Това беше петъчното издание на нашото предаване. От другата седмица отново ще вървим в четвъртък вечерта по същото време.